Здравейте на всички, както всеки четвъртък, така и днес с рубриката Бизнес за лидери. Ще ви срещна с една прекрасна дама, която прави такова уникално изкуство, че може да възхити всеки един човек с нейните мандали. Това е Ани Мандала. Благодаря ти, Ани, че прие поканата да бъдеш мой гост днес. И ще ти дам думата да се представиш на моята аудитория, с какво се занимаваш, защо реши да се занимаваш с това, но най-напред представи се. Здравейте на всички! Силва, първо да ти благодаря за тази покана. Аз от доста време исках да си общувам с теб, може би около 2 години поне. Така че изключително много се радвам да направим този интересен разговор, за да помогнем на хората и да дадем повече информация как през нашия опит и те могат да си помогнат. Казвам се Ани Мандала. Фамилията ми е Любомирова, но откакто усетих, че моята мисия е да рисувам мандали и в последствие да уча хората как те да нарисуват своята мандала. И за това си смених и името на Ани Мандала. Просто то така хубаво си ми пасна от всичко, което се случва в ежедневието ми. И реших да споделя този опит не само със себе си, с най-близките си хора, приятели и познати, но да го споделям с широката аудитория, дори с непознати хора, да покажа как с творчеството и с един много нежен и щадящ метод, какъвто е рисуването на мандала, те могат да се свържат със себе си и да разберат в дълбочина какви са причините за това, което им се случва като конкретни ситуации, взаимоотношенията с хората, които идват и си отиват в живота ми. И така. Как реши да започнеш да рисуваш мандали? Откъде се роди тази идея? Защото това не е. Хората рисуват картини, правят различни изложби. Защо пък точно с мандали? Защо мандали? През 2016 година отидох до мистична Индия. Това ми беше мечта от поне 10 години. И заедно с първият ми учител в енергийните практики, мастер Кирил Стоянов, той организира такива пътувания. И аз отидох малко като на шега се получи, защото в една от срещите ни в неговия кабинет видях една картина и ми направи много силно впечатление. И когато той ми разказа, че това е картината на Шива, какво е това божество, и аз го попитах къде се намира тази статуя. И когато ми каза, че е в Индия, в Ришикеш, аз толкова силно усетих, че трябва да отида там. И всъщност така започна моя път с тотална трансформация във всички нива в моя живот. След като се върнахме от Индия, всичко ми се разбута общо взето от личните ми взаимоотношения до това с какво искам да се занимавам. 17 години работих в сферата на казината и един ден моята приятелка ме покани на гости да рисуваме мандали. Само едно допълнение да направя, че когато бяхме в Индия през тези 14 дни, всеки ден аз навсякъде виждах тези пъстри вълшебни мандали и всяка сутрин пред храмовете и пред някои от къщите имаше жени, които с цветен прашец или с листенцата на цветята правиха причудливи форми. Аз все повече започнах да се интересувам и вече с прибирането ми в България, когато моята приятелка ме покани на гости и ми каза да рисуваме мандала, аз толкова силно го усетих това, че трябва да опитам. Че това е за теб. И така започна всичко, да, след като я нарисувах първата ми мандала с четки. Даже прекрасно, може ли да я свалиш тази да я покажа? След като я нарисувах, аз започнах тази с квадратник. Аз започнах все повече да се увличам и
С ръчицата прекрасно. Те са толкова много мандали, че... Че за всеки не Да, може да разбере точно коя. навсякъде просто е. Да, ето това ми е да първата с четки Вау! съм я нарисувала и е много специален за мен момент, защото усетих процеса как ми въздейства. И в някакъв момент, много близко след това рисуване, аз започнах да се интересувам, все повече търсих информация в интернет, не намирах в българи, които да го правят, и започнах да следя чуждестранни творци, как рисуват. Влезнах в страничката на една руска художничка и тя показваше как се прави това нещо с рисуване с моливи. И аз така започнах. И след няколко изгледани видеа, аз си казах, че искам да си изграда мой си начин, за да не се влияя от други творци. И то ден след ден започнаха да се случват нещата. Много трудно взех решението да напусна сигурната ми стабилна работа, казвам го в кавички, защото това е функция на мозъка, която понякога ни помага, но понякога ни саботира. Това е измамно и... Бих казала, че това е една програма, която ни е инсталирана от поколенията назад, от нашите прадеди, че трябва да работиш, да имаш сигурна работа, за да вземеш сигурната минимална пенсия, която да те доведе до мизерията, в която трябва да живееш. Така че за мен това е една програма, която обаче ние можем да инсталираме тази програма, както аз, както ти в случая, сме я деинсталирали и сме на нейно место инсталираме нещо по-добро, което наистина да ни носи удоволствие, нали така? Така е, Силве, иска се много работа вътрешна със себе си и наблюдение къде са ти блокажите, какво те спира. Това е ежедневно нещо, което на мене ми беше по-леко и по-щадящо, така да го кажа, в процеса, когато рисувам, защото се получаваше много естествено. Да. И какво? Давай. И 2 години ми трябваха, за да взема това решение да напусна казиното. Беше ми много трудно. Асен много ми помогна, моя любим, който се занимава с духовни практики, и благодарение на неговите сеанси, разговори, методики, всъщност направих този комплекс рисуване и работа с моя любим. Да, знам, че Асен е винаги за теб и те подкрепя. Даже бяхме заедно и на ретрита миналата година. Да. Което беше много прекрасно. Видях, че първият ти мандал си го рисувала с боички, а в момента мандалите, които ти рисуваш, са с точки. Каква е разликата за такива като мене, дето не разбират? Да. Разликата е, че аз търсих нещо по-трудно. Видях как е рисуването с четки, колко лесно ми се плъзга ръката с четка, но някак си не го почувствах, че това е моето. И след дълго рисуване с моливи, фломастри и тебешири, всякакви такива неща, беше ме малко страх, честно да си кажа, да мина на следващото ниво, т.е. да рисувам на платно, да рисувам с боички. Но как дойде това с точките? Точките са като маниста, които всяка една точица има точното място. Докато замаха е много лек с четката, за точката се иска прецизност. Аз исках да е нещо, което от една страна да го усета като моето нещо, а от друга страна да ми е трудно, да имам какво да развивам, да търся нещо, висоти, които да се прескачам. И затова започнах всъщност с точките. Бих казала, че осъзнато и неосъзнато в последствие с ежедневно рисуване стана. Аз разбрах, че всяка точка е моя мисъл, мое чувство, че във всяка точка аз влагам определено послание. И едно от нещата, които благодарение на рисуването с точки всъщност осъзнах, това е да изграда способността да слагам точка, т.е. да приключвам с миналото си.
Да, Ани, нещо изчезна, но това е техниката. Случва се понякога и да има технически проблеми. Надявам се, че скоро ще се върне. Но докато Ани се върне, аз мога да ви споделя, че тя е приготвила. Аха, може би се връща. Ето я, Да, Ани. Енергията е толкова силна, че просто интернет не издържа. да. Да. Всяко нещо е знак и дава информация И сложи за това точка и какво е в интернет нас. спря. Да. Много е важно хора как реагираме. Усетете си вашите ситуации, когато ви се случи нещо, какво излиза, какво започва да се бунтува ли се, как се чувствате, какви мисли ви минават. Значи това, ако ми се беше случило преди 3 или 5 години, да спре камерата или някаква грешка да се случи, много бих се притеснила. Сега се разсмях, защото това е провокация. Това е една възможност аз да разбера как ще реагирам. Точно така. И рисуването всъщност помага да сме спокойни, да, и да ги отработваме всичките тези неща. Точно така. В едно от видеята, мисля, че на които гледах твое видео, споделяше, че различните цветове имат различно значение при рисуването. Правилно ли съм разбрала? Така е, да. Да, това е цяла наука за цветовете. Едно от най-важните неща, които в хода на цялото творене разбрах, това е, че всеки един цвят не само, че ни влияе на емоционалното, ментално, даже и на физическо ниво, но всеки един цвят има позитив, но има и негатив. И е много важно дали се обличаме в цветове осъзнато, дали консумираме храни с определени цветове осъзнато или неосъзнато и как използваме цветовете в творчеството, когато рисуваме по същия начин. Но най-важното нещо за цветовете е не самия цвят сам по себе си, ами как той се докосва до другите цветове. До кои други цветове? Да, точно така. Комбинацията от цветовете и още в дълбочина, къде в пространството използваме на нашата повърхност този цвят, в какви форми, малки ли са, големи ли са, но всичкото това нещо се учи с времето и най-вече с практиката. Да, затова пък ти в твоя канал, в който ще го споделиме, в твоята страница започна да правиш много хубави обучителни видеа и всеки, който иска да се научи да рисува мандал или да се докосне най-малкото до това какво е мандал и как се рисува, ще оставяме линкове към страницата на Ани. И аз много се радвам, че има човек като теб, който не пази знанията само за себе си, ами иска да ги даде и на другите хора, за да могат и те да се научат да го правят това нещо, за което те поздравявам. На какъв материал рисуваш мандалите? Защото ти каза, че си почнала с един материал, после си минала на друг, т.е. ти надграждаш непрекъснато. За мен е много важно, чисто като личност, да експериментирам и в това да правя нещата по различен начин, аз всъщност се развивам. Това важи не само за мен, това е и за всички нас хората. Най-вече рисувам върху MDF повърхности. Те са на дървена основа, защото са много гладки. И когато се сложи точката на гладка повърхност, тя седи такава тумбеста, месеста и много плътна. Докато ако повърхност... Моля? Не се разлива. Не се разлива, да. Ако има някъде власинки, тя няма да е кръгла, някъде ще има ръбче. И всъщност мандала буквално от санскрит означава кръг и завихрям, т.е. как да завихриме тази енергия, така че тя хармонично на всички нива да е в нас и около нас. Рисувам също на платна. Това вече зависи дали рисувам за себе си, дали рисувам в урок, дали рисувам по поръчка. Тук пак са няколко обстоятелствата, които определят на какъв материал ще рисувам, но общо взето винаги тествам
за да го предложат това като подходящ материал хората да си рисуват в къщи, или пък материалите, които подготвям, когато правя творчески работилници, но всичко се тества. Просто ми харесва да така опознавам живота и навлизам още повече в този свят на изкуството и на това да си творец. Аз вярвам, че всеки един от нас е творец, независимо в каква сфера, в каква област работи или какви книги чете, ние наистина сме творци на нашия живот. Точно така, ти каза, че работиш и по поръчка. Това означава, че хората, които гледат в момента нашата рубрика или след това ще гледат записа, могат да се обърнат към теб и да си направят поръчка на мандал. Правилно ли съм разбрала? Разбира се, хората, които искат, могат да се свържат с мен на лично съобщение или да ми се обадят по телефона. Но, Силве, само ще върна един момент. Преди малко ти каза колко е хубаво, че споделям знанията си. Беше ми много трудно. И дори имах момент, в който един от моите ментори, Юли Тонкин, каза: трябва да си споделяте знанията, хора, разбирате ли? Аз като ревнах имах такава задача. Сега ми е смешно. Но това си е път. Наистина имаме си някои неща, които трябва да минеме, трябва да ги извървиме тези стъпки, за да разбереме, че всъщност нещо може да ми се случи днес. И аз как душата ми ще се чувства, нали, какъв ще е смисъл от моя живот? Аз това си го повтарям всеки един ден, защото да, рисувам по поръчка, но разбирам колко е ценно това човек сам с ръцете си, с сърцето си, да седне, да отпусне тялото си. В един момент, общо взето, доста бързо става отпускането, след 10-15 минута, тук пак е много относително човека в какъв етап от деня си е, но много бързо става точно това отпускане на съзнанието, за да може ние да го свържеме с подсъзнанието. Така че хич не ми беше лесно да взема това решение, че доколкото повече хора стигне този начин, защото ние на пръв поглед на физическо ниво ние рисуваме, слагаме точки, избираме си цветове, говорим си, но всъщност за хората, които имат желание да разберат повече за себе си и за процесите, които са на много нива, това е един уникален метод. Тоест, да разбирам, че ти правиш по поръчка, но също така хората, които искат да правят сами своите мандали, освен че могат да се обучават от твоите видеа, могат и да дойдат на такива работилници. Колко често правиш такива работилници, че ми стана интересно и аз да взема да дойда? Гледам да са 2 пъти в месеца. Обикновено неделя ги правя, защото има хора, които и в събота работят. Ако има голям интерес, отварям допълнителни групи, разбира се. Предишния месец имах 4 в месеца, но всичко е пак от това какви други неща имам в съботите и неделите. Аз също гледам да съчетавам, хем да давам стойност на другите хора и да съм полезна, обаче да съм полезна и за себе си, да имам време и за любимия ми, за детето, да си имам такова пространство, така да се каже. И аз също гледам да съм в баланс, не само когато рисувам. Разбира се, разбира се. Предполагам, че на твоята страница можем да намерим информация кога ще бъдат тези работилници и къде. Веднага казвам на 11 юни и на 24 юни. 11 е неделя, 24 е събота. Сега групата се запълни за 21 в неделя, но знам, че всеки един човек попада на най-точното място, дали ще дойде в този момент на творческа работилничка или няма да дойде, или ще отиде на театър. Знам, че всичко е толкова перфектно подредено според това какъв е нашия вътрешен свят. Защото Вселената във всеки един момент ни отговаря на вибрацията, на която сме. И аз затова казвам не само и на творческите работилнички, и го казвам с хората, с които по принцип общувам в ежедневието, че
мислите привличат подобни мисли и е много важно да се наблюдаваме, когато тръгнем да влизаме в посока, която тя не е градивна, ами напротив, тя е разрушителна, да включиме тая способност наблюдателя в нас, който много бързо да хване на къде тръгваме, за да не ни завлечат тези потоци, които след това ще ни отнеме повече чисто физическо време. Абсолютно съм съгласна. Аз имам няколко метода, които предавам на хората в моя екип. Единият метод е с ластичето, като се сетиш, като мислиш нещо негативно, да се дърпаш ластичето. Другото е да се усетиш в първите 5-6 секунди, като си негативна мисълта и да я изместиш, защото тя след това почва като една снежна топка да се увеличава. И третия метод е сутрин, обед и следобед да записваш мислите, които си ги позитивните мисли, за да може по този начин да караш съзнанието ти да мисли позитивно. Така че има много методи, включително и това с рисуването. А тези работилнички се правят онлайн или офлайн? Наживо ги правя в София. Живот и здраве, като станат готови видеята, ще направя и, освен на обучителни видеа, ще направя и онлайн срещи, които ще са наживо, защото ми пишат хора, които не са от София и дори не са и от България, така че всяко нещо по реда си. Няма само две ръце. Аз искам за 24 юни, така че... Творческите работилнички стават с предварително записване. Общо взето последните месеци, една седмица преди събитието нямам свободни места, така че, но пак хора ви казвам, нали, когато нещо има да се случи, то ще се случи, така най-общо казано философски, но все пак, когато си имате някаква... веднага нещо го усетите в този момент, направете действия, направете стъпки. Точно защото така. Вселената обича и бързите, и смелите. Да, няма ли действие, няма резултати. Да, така е. То е ясно. Добре, когато ти реши да се занимаваш с това нещо, какво беше отношението на хората около теб? Подкрепяха ли те или ти казаха не се занимавай с глупости? Само Асен ме подкрепиш. Само Асен, да. Баща ми беше изключително притеснен. Моля? Викам, той те разбира, защото ти е сродна душа. Да, защото той вижда как се чувствам, когато рисувам и се е случвало да ме закара до работата и да ми казва не ходи. Разбираш ли, сега имаш шанс, просто се обадиш по телефона и казваш приключвам. Обаче аз не мога. Как така ще нито предизвестие, нито нищо. Тук е момента да кажа, че тялото е най-уникалният инструмент, с който разполагаме, защото ежедневно, ежесекундно ни дава информация на база на това къде сме тръгнали. Дори съвсем сме си говорили, че тялото дори предвижда бъдещето. Тялото много, много ясно ни дава информация, стига до там дали ние наистина сме свързани с тялото и с сърцето си, или просто разума ни толкова на бързи обороти работи, че иска само резултати, иска всичко да е разчетено и тези импулси, които са малки схващания, болешки, пресъхване на гърло, изтръпване на някоя част на тялото, сърцебиене или замайване, ние просто казваме, днеска изпих 3 кафета. Не, обяснението на мозък. Да, всъщност причините са доста по-различни и това е част от оправданията, нали, да не правиме действия към промяна. Така то е с натрупване. Много хора има, които въобще не слушат сигналите на тялото си, а тялото наистина ни говори много. Това пак е човека доколко иска да направи някаква промяна в живота си. Дали ще е в някаква конкретна сфера или генерално просто вече всичко толкова много ги натиска хората, че те го чувстват, те знаят, че трябва нещо да променят.
Така е, абсолютно съм съгласна с тебе. Нашето тяло е уникално, затова ние трябва да се грежим както външно, така и вътрешно за него. Ум, душа и тяло, те са свързани взаимно и твоите прекрасни мандали, освен че зареждат човек с енергия, също така много добре действат и на психиката, успокояващо, мотивиращо, релаксиращо, бих казала. Така че, хора, погледнете страничката на Ани и вижте как се рисуват мандали. Отделете си малко време, за да може, когато човек рисува, според мен, Ани ще каже дали е така, той спира да мисли за негативни неща. Той се съсредоточава върху това какво да прави и това нещо в един момент изчиства тялото му от всякакви такива бъгове и мисля, че това е много полезно. Ани, какво ще кажеш по този въпрос? И така е, и не е така. Че спира да мисли, човек спира да мисли за неща, които допреди да седне да рисува е мислил и в самото начало на процеса. Да. Но много плавно тези мисли, те започват да се разсейват и да се разпръскват и ние се фокусираме в този момент. Много е важно, аз пак свързвам с тялото. Където е тялото, там да е ума, там да е мисълта, там да е сърцето. Тоест, на всички нива ние да сме това, което правим, да мислим за това, което правим, да го чувстваме, за да може да има... Да, за да може да има тук и сега и за да може да навлезнем надълбоко в процеса. Не е, че не мислиме за негативни неща, ами по-скоро усещаме това нещо откъде идва. Може да ни изплува някаква ситуация. Особено в творческите работилници, пак няма нищо случайно. Ние се напасваме с... както да сме много близки и да имаме сходни ситуации, така и да сме другата крайност, за да може пък да стигаме до баланса. Но когато рисуваме, ние притихваме от една страна в себе си и започваме да разбираме повече за тези причини. Защо имам повтаряне? Защо, примерно, срещам такива хора? Защо не ми увеличават заплатата? В смисъл, то всяко нещо има обяснение и това е процеса, че всеки елемент, във всеки кръг ние правим връзка с връзка. Свързваме това, а това го свързваме с следващото и ние запълваме един огромен пъзъл. Може да го направим неосъзнато, но той изисква повече чисто като време, като работа, като вътрешни ресурси. Но когато го правим това нещо осъзнато, резултата е по-ефикасен и по-бързо се случва. Да, и много наши общи приятели са тук на линия в момента и ни поздравяват. Здравейте на всички. Здравейте на всички. Много се радвам, че ви харесва моята рубрика и че Ани е днес при мен на гости. И се надявам, че темата ви е интересна, защото на мен специално ми е много интересно това как се рисуват мандали. Гледам на Ани видеята и с нетърпение ще очаквам да отида на работилничката, за да мога наистина да седна с нея и така да слагам точки от средата към края, да слагам точка. Виждам, че ти слагаш големи и малки точки, обясняваш, че се започва с малките точки, после се минава с големите точки. То си е голяма наука. Така че много чисто интересно. Технически има някои основни неща, но това е възможно всеки един да прояви своята уникалност, защото ние рисуваме на еднакви повърхности, по еднакъв начин съм ги разчертала, еднакъв брой кръгове, всички бои са за всички, инструментите са еднакви пред всеки един човек, обясненията са ми едни и същи и с течение на разгръщането на рисуването, всеки прави различен мандал. Това е феномен. И аз, независимо дали ще изгледате видеа, дали ще ми влезнете на страничката, ще рисувате или не, това не е толкова важно. Важното е да разберете, че вие имате смисъл точно в този момент и точно нещата, които правите и да разберете мисията в живота. Аз бях в много голяма заблуда, че е само една. Мисиите ни в живота са много. Те са на различни нива. Мисията да се научим да общуваме,
да се справяме с гнева си, да разбереме тази работа, харесва ли ми, само за парите ли хода, защо съм се родил тук в България, защо това са моите родители. Те са много мисии. И ние просто разплитаме ден след ден и стигаме до истината. Ето и Диди Чолакова пише, че си е научила да прави мандали. Браво! Ето виж, чак до щатите си стигнала с твоите мандали. Браво, супер! Много хубаво. Чудесно. Ами, аз мисля, че вече е време да се обърнеш и към онлайн пространството за хората, ето като Диди, дето живеят и аз в Испания и не можем, примерно, да сме си в България, да можем и ние да се научим да творим. Така че много ти се радвам, че си поела по пътя на несигурното и даряваш толкова много хора с знанията и с възможността да се докоснат до тази древна наука, рисуването на мандали. Виждам за теб, че има толкова много мандали. Как ти идва идея да е точно този цвят и да е точно тази форма? Добре, значи нещата са на два етапа. Първият етап е когато рисувам за себе си. Когато рисувам за себе си, аз знам, рисувам за конкретна ситуация, за нещо, което ми се е случило или за нещо, което искам да активирам. Но когато рисувам за друг човек, то започва от самия разговор. Аз затова държа и когато някой ми пише дори на лично съобщение, за мен е много важно да чуя човека, за да може тази енергия между нас да започне да се движи. И разговор е от любими цветове, какви намерения, колко голяма, така. Но след това аз имам неща, които ги развих с течение на рисуването, енергийни практики, с които ежедневно работя, и то е като това е вдъхновението и идеята, то е като мускул, само че не е видим. Това е енергиен мускул, който колкото повече използваш едно нещо, то става все по-здраво, все по-силно и все по-голямо. И то идва, така идва. И аз затова в днешната публикация към едно от видеята всъщност написах в текста, че цялостната концепция, първоначално човека сяда и си казва, примерно, искам да рисувам в светло-синьо. Светло-синьото е цвета да хармонизирам взаимоотношенията, комуникацията, общуването си с хората. Обаче разграфява си човека повърхността и първият цвят, който вижда, е жълт. И започва с жълто. Аз затова казвам, че интуицията и усещането и цялата идея е много гъвкаво в времето и в пространството, как да го направим. Но така тренираме мозъка да отпочива, да не контролира. Чакай, ти нали каза светло-синьо, дръж си на думата. Те излизат много процеси. Това е необятно пространство. Така, освен, че правиш работилнички, освен, че рисуваш мандали и учиш хората да правят мандали, аз разбрах, че правиш и мандали, които хората да си отцветяват сами. Нещо да ми кажеш за това нещо? Ами, да, това е най-сериозният ми проект, общо взето, който от доста време. Това си ми е мечта. Искам да направя книга и в тази книга ще има информация както какво е мандала, как ни помага, как се случва целият процес. Ще има и мандали, които хората да си отцветят. В тази книга ще включа една глава, която ще е специално за цветовете. Така че да имате информация на чисто осъзнато ниво, как да работите с цветовете, така че да активирате определени и състояния, и вибрации, как да работите от високо, ниско, ниско, високо и все неща, които аз всеки ден допълвам, защото с всяко едно рисуване или с всеки един разговор, и благодаря ви хора за всичките коментари, въпроси, включително и на страничката и на лични съобщения, защото и днес от комуникацията в съобщения с една жена дойде една идея и аз направих поредното допълване. Така че благодаря на всички, които
които ми давате обратна връзка, защото вие също много ми помагате. То е взаимен процес. Ами, то е така, защото когато ние задаваме въпроси, идват отговори и ние можем по този начин взаимно да си бъдем взаимно полезни. Много се радвам, че подготвяш книга. За цветовете има много неща. Аз тепърва започвам да преоткривам цветовете, като примерно цвета на гласа, защото и нашия глас също има цветове в зависимост от интонацията, която използваме. И когато научих, нали, че има гласовете, т.е. звука, нашия говор има различни цветове, си казах, че аз черният цвят ще го избягвам. Цвета на агресията, това да крещиш, да викаш, означава, че си в черния цвят на гласа ти, което е много интересно. Също така научих, нали, цветовия анализ, кои цветове са подходящи за определения сезон, нали, топла есен, пролет, лято, зима. Така че ето сега и при теб цветовете, т.е. виждам колко много голямо значение има цветовете в различни направления в живота ни, което е много интересно. Силвия, ако ми позволиш едно уточнение да направя към това, което каза и за черния цвят, и за цветовете на гласа. Когато ние гледаме само от позитива на един цвят или от негатива, както в случая ти, ние се отдалечаваме от баланса. А когато гледаме двете едновременно, ние получаваме и повече информация и се чувстваме по-цялостни. А като каза за цветовете на гласа, пак зависи много от всяка една дума в нашето изречение, с каква вибрация, каква е темата, за която говориме, дали се оплакваме, дали обвиняваме, дали сме гневни. И пак най-общо ориентир, сега ще ви кажа, то е по цветовете на чакрите, защото всяка една чакра също си има и позитив, и негатив, има си истина, има си и демон. Но пък позитива на черния цвят е, че той изчиства, неутрализира негативна енергия. Не случайно, когато има негативно събитие, болезнено, загуба на близък човек, ние се обличаме с черни дрехи, за да може да свиеме енергията, да се самосъхраниме. Защото черният цвят има такъв позитив. Той да съхрани. Да, така е. Много е дълга темата за цветовете. Можем да си говорим до много часове. Така че това ще си го говорим като се видиме. Така че всеки, който желае, Ани е подготвила 3 видеа, 3 линка, които ще ви пусна. И всеки, който иска да се запознае как се рисува мандал, може да мине през тези линкове, да изгледа видеята и оттам нататък вече може да се свърже с Ани. На нейната страничка тя публикува информация кога ще бъдат тези работилнички, нали така ни? Правилно съм разбрала? Да, творчески срещи, да. Добре, творческите срещи, който иска, може да се запише. Така че всеки, който има интерес за мандалите, това е човека, който може да ви даде информация, защото тя се раздава от сърце и от душа за всеки един, който иска да рисува мандали и да се научи как да ги рисува. Така че последвайте Ани в нейната страничка. Благодаря ти, Ани, за... Силвия, само последно нещо мога ли да кажа? Разбира се. За споделянето. Колкото повече споделяме от това в какво се чувстваме уверени и че може да помогнем не само на себе си, но колкото повече споделяме от нашия опит и от нашите знания, ние получаваме повече и повече. Това е принципа. Така че My Precious, нали, е варианта от минало време. Земята вече с много бързи темпове се случва цялата еволюция, не само на съзнанието ни на много нива, така че хора, може и да ви е трудно, но вие сами ще се убедите, когато давате, вие наистина получавате повече от това, което давате. Да, така е. B2B е нещо уникално. Дай за да получиш, защото и във Вселената е така. Когато даваш, получаваш, когато не даваш, не получаваш.
Затова споделяйте, давайте, споделете видеото, на колкото се може повече хора да видят нашия запис. Да, това остава запис, Нелка, остава като запис в моята страница. Може да го споделяте където искате, няма никакъв проблем, даже ще се радваме, за да могат хората да следват както страничката на Ани и да се учат на мандали, така също и да знаят, че всеки четвъртък от 18 часа, но днес поради ангажимента на двете ни, го направихме малко по-рано, но всеки четвъртък от 18 часа може да следват рубриката Бизнес за лидери с Силвия. Там каня различни гости. Ако имате предложение и искате да поканя някой, също ми пишете. Ще се свържа с този човек, ще го поканя в моята рубрика. Аз не се притеснявам дали човека ще е някой като Юли Тонкин много известен или някой по-малък известен, няма значение. Нямам притеснение, това вече съм го минала, не се притеснявам да си поискам и да поканя гостите, така че пишете кого искате да поканя и ще го поканя. Благодаря ти, Ани, за твоето гостуване. Благодаря за това, че направи и подарък на моите последователи да се запознаят с това как да рисуват мандали и ще се радвам да се видиме на живо в твоята работилничка. Благодаря на всички хора, в каквато и ситуация да се намирате. Ние идваме на този свят първо с дишането, така че дишайте осъзнато и издишайте. Това е най-лесното и най-бързото нещо, което може да направим във всяка една ситуация, за да доставяме кислород на тялото си и да не изказваме думи или да не правим неща, за които после да съжаляваме. Така че дишайте, Вселената и енергията ни водят и ни показват на къде е нашия път. Точно така. Благодаря ти и още нещо. Благодаря. Въпреки, че Ани каза, че не е имала подкрепа, само Асения е подкрепил, тя не се е предала и е тръгнала по своя път. За това, мили хора, дори да нямате подкрепа от близките, за това, че сте решили да тръгнете някъде, просто не се спирайте и действайте, защото когато има действие, ще има резултати. Нали така, Ани? Да, търсете първо подкрепата и любовта вътре от вас към вас. Не търсете външен фактор. Знам, сега ми е много лесно да го кажа, обаче това пак си е част от пътя. Имайте си подкрепата на самия себе си и не забравяйте, че провокация и предизвикателство има навсякъде. Аз сега го отчитам като изпитание. Изпитвали са ме и моите духовни водачи, доколко съм сериозна, доколко го искам, доколко съм упорита. И аз много пъти ми е идвало да се откажа и да си кажа, не, ще си намеря някаква нормална работа с постоянно фиксирано работно време и един глас само чувам: Ани, просто рисувай. Просто рисувай. Така че следвайте си вътрешното усещане и не забравяйте, че това са тестове, изпитания и предизвикателства, възможности, с които ние да се саморазвиваме и изградим. Благодаря ти много. Благодаря на всички, които отделихте от времето си да бъдете с нас. Така че очаквайте ме следващия четвъртък, а записа от нашата рубрика ще остане в моята страница Бизнес за лидери, също така и в страничката на Ани. Чао, чао от нас! Благодаря. Благодаря за вниманието и за времето. Бъдете здрави. Благодаря, Силвия, много. Чао! Чао!